Така, оставихме колата да се зарежда и това е терминала на заминаващите, където има duty free магазин, безмитен магазин. Така, зареден е доста добре, но интересното е, че нищо от заведенията не работи. Значи тук имаше едно заведение, един бар имаше тук. Тук също имаше бар, всичко е затворено. Явно, докато COVID ситуацията не се промени и това няма да се промени. Имаме Starbucks, който е отворен само за takeaway. Поне така пише. Но не знам откъде се поръчва, защото всичко е затворено. Туалетни. Тук имаме един голям екран с информация на заминаващите. Ние сме, мисля, че бяхме S3, така че скоро трябва да тръгваме. Това е макет на влакчетата, как са организирани. Значи, колите по рампите слизат и влизат в влаковете, които минават през тунела. Така, а това е самия тунел, как е направен. Значи, имаме две главни тръби за двете посоки и един тунел по средата, който е за сервис. Това е как са организирани тунелите. Значи имаме тоалетни, пак казвам. Имаме магазини за пътуващи, които в момента са затворени. WH Smith също е затворен. Единствено тоалетните работят и безмитния магазин. Не съм сигурен още дали може да се купуват на безмитни цени стоките. Защото преди да излезат Ангел от Европейския съюз, цените си бяха напълно нормални, като по магазините. Ето, например, 1 литър Jack Daniels, 24 паунда в момента, да, което е добра цена. Сравнително добра цена е, така че цените явно са по-добри. Jameson, 22 паунда литър. Говориме за литър цени. Така. Мисля да влезна и да взема една бутилка. Така. Тоби цените. Artbeck, Johnny Walker, 17 паунда за литър. Grants, 11 паунда за литър. Общо взето това представлява безмитния магазин на Евротунела от английската страна. Така, докато влезнахме до туалетна, докато си купиме нещо от Duty Free, колата си се зарежда. След малко предполагам, че вече ни извикат към митническата проверка, където се проверяват паспортите. Чакаме да излезе информацията на таблата. Така, няма много, не е много натоварено. Поне с коли, имаше много камиони, но така, S3 сме ние, билета ни S3, така че ние можем да тръгваме. Все още имаме време, така или иначе. Така, Цвети вече е тука. И в момента ни показва, че в момента какво ни показва? Показва ни, че в момента сме на суперчарджинг. За момента сме добавили 70 мили. 153 мили на час зареждаме. В момента можем да изминем 312 мили с това, което имаме в батерията. И до момента това нещо ни е струвало 4,63.
цялата информация е тук. Предполагам, че останем още 5-10 минути и ще тръгваме към паспортния контрол, паспортната проверка.